Здравейте, приятели на Дечко БГ! Тази вечер аз, доктор Татяна Матева, семейен лекар от Русе, ще се опитам да ви дам насоки по една по-различна тема. Ще се поговорим за здравословния начин на живот и по-конкретно за децата и спорта. Децата не могат да стоят на едно място. Те кипят от енергия, която имат нужда да изразходват, тичайки, скачайки или, най-общо казано, движейки се. Спортът им дава всичко това. Но изборът на родителите какъв точно да е той не е лесен. При тях застават много въпроси. Спорт, добре, но какъв? На колко години да започнат с тренировките? Каква седмична натовареност може да понесе детето? Има ли противопоказания? И така нататък, и така нататък. Аз ще се постарая да отговоря в основни линии на тези въпроси, да ви дам насоки за това, как да подходите при вземането на това решение. Бъдете уверени в обичта си към детето ви и тя ще бъде водеща при вашия избор. Така или иначе, важно да се започне от някъде. И като начало, вие ще сте тези, от които ще зависят нещата. С времето детето ще се привърже към спорта, който сте избрали, или само ще се пренасочи към такъв, който му харесва. Важно да има движение и ангажимент. И място, където да изразходи неизчерпаемата си енергия. И така. Има спортове, които са подходящи още от раждането. Всъщност говоря за плуването. Но вродените бебета имат инстинкти и ако се постараем да ги поддържаме, те просто ги доразвиват и плуват невероятно. Всъщност техният живот стартира във водата и е напълно естествено тази способност да продължи във времето. Понятието плуване за бебета произхожда от САЩ. Използва се именно плуване, а не къпане на бебето, както се шегуват някои родители, тъй като бебето наистина полага усилия само да се придвижи. Въпреки че реално не би могло да се задържи и придвижи самостоятелно във водата продължително време. Плуването за бебета предполага занимания с бебето във вода, с неговите родители и инструктор. Държави като САЩ, Русия, Германия, заниманията във вода за бебета са разпространени още преди десетилетия и се практикуват най-често в специални клубове. В България плуването за бебета все още не е набрало голяма популярност, въпреки безспорните положителни ефекти върху развитието на децата. Така че, ако там, където живеете, има макар и минимална възможност да се възползвате от плуване за бебета, то направете го. Това ще донесе страхотни ползи за вашето бебе. Друго подходящо занимание е йогата за майки и бебета. Хубавото при нея е, че дори да няма специфични курсове там, където живеете, всъщност можете съвсем спокойно да се свалите упражненията от интернет и да ги изпълнявате плавно с бебето. Няма нужда да ви убеждавам, че това ще затвърди връзката ви с маничето, а и взаимно ще се радвате на едно ново усещане за близост. От една страна, самите упражнения при йога са много плавни и бебето ще се чувства все едно отново в утробата. От друга страна, няма да се притеснявате, че ще се претоварите, защото наистина тези програми са много лесни и приятни за изпълнение. Всъщност на маниците им е заложено някакво вътре да тичат, да скачат, да правят всякакви щуротии. И най-доброто, което ние можем да направим, е да се опитаме да опитумим тази енергия и да я насочим. В тенис, футбол, плуване, художествена гимнастика, танци, фигурно парзалене. Просто да насочим тази енергия някъде. На първо място трябва да осъзнаем, че спортът в ранна детска възраст е най-вече за забавление. Затова, ако е възможно, нека маничето само да избере какво да тренира. Но вие се подгответе за дълъг период на избиране. Приемете мисълта, че детето ще се запише на даден вид спорт, на дейност, ще походи месец-два, може да се откаже, после ще се запише на следващата и така нататък, и така нататък. За да разбере дали нещо му харесва, то трябва да опита. Оставете го тук, не става въпрос за каприз или за недостатъчна воля. Просто това вероятно не е неговия спорт, което разбира се не е окончателно решение. След година-две може да започне тренировките отново и вече с по-голям ентусиазъм. Положителното чувство от спортуването е най-високата цел, която трябва да бъде постигната на този етап. Ако детето с неподготвена психика бъде стресирано, би могло да се случи така, че да намрази спорта трайно. Затова, нека нещата бъдат на ниво забавление и приятно прекарване. Около 3 годишна възраст, обикновено родителите се замислят за някакви допълнителни занимания, още повече, че в детските градини в този период се предлагат допълнителни такива дейности. Когато избирате на какво да запишете детето си, моля ви, не се водете от собствени амбиции, от популярността на заниманията, от това, кое ви е удобно като местоположение, а от вашето дете. Нека то бъде водещо. Нека да са водещи неговите желания, неговия темперамент, неговия характер. Например, ако той е много активно и непрекъснато е в движение, вероятно за него ще е трудно да се изявява в спортове, които изискват концентрация, повторяемост, спокойствие. Обратно, ако е флегматично, такъв тип спорт ще пасне на неговото светоусещане.
Друго, което има значение, е характерът. Той ще ви помогне да решите дали индивидуален или колективен спорт да изберете. Бихте могли да компенсирате някои страни от характера му. Ако е силен индивидуалист и влезе в колективния спорт, ще разбере, че работа в отбор, в екип не е за пренебрегване. Много родители избират спорта, за да коригират някои физически неразположения. Например, плуването укрепва белите дробове и закалява децата. Изборът ви може да се опира на няколко точки, но нека основното и първото, което следвате, да бъде желанието на вашето дете. И ако след тренировка то се прибира със светнали очи и въодушевено ви разказва как е преминало заниманието, значи сте на прав път. Ако вече сте се ориентирали в това какво искате, време да решите кога да започнете с тренировките. Конкретни възрастови ограничения няма, но повече треньори се обединяват около 6 годишната възраст, защото тогава децата са вече достатъчно самостоятелни, имат изградени представи, могат да вземат осъзнато решение сами и да носят последиците от тях. Разбира се, всичко е много относително. С танци, например, може да се започне от 3-4 годишна възраст, както и с плуване. Важно е не само какво, но и колко ще тренира детето. Както се казва, разликата между лекарството и отровата е в дозата. Затова дозирайте правилно спортните дейности. Не претоварвайте детето. 2 или 3 пъти седмично по 1 час е напълно достатъчно. С порастването и натовареността може да бъде увеличена. Но всичко е строго индивидуално. И ако забележите, че детето ви е нервно, напрегнато, помислете дали не сте го натварили прекалено. В крайна сметка, всички ние сме различни. Освен да му харесва, детето трябва и да е достатъчно пораснало, за да тренира определен спорт. В ранна детска възраст костната им структура и като цяло телата им не са все още оформени и някои спортове могат да са вредни за нормалното развитие. В зависимост от възрастта има видове спорт, които влияят различно на физиката и психиката на детето. Ще се опитам съвсем накратичко да маркирам особености на физиката на децата в отделните възрасти. Между 4 и 7 години детето постепенно се научава да координира по-лесните движения. Тялото се подготвя за по-сериозно натоварване, отколкото е свикнало. Между 8 и 10 години организмът на детето укрепва. Развива се също и координацията. Пред това се става един малък човек, който е готов сам да избере бъдещи занимания според интересите си. По-добре не му противоречете и да налагайте собствени си вкусове, тъй като, за съжаление, има опасност да убиете зародилото се желание за спортни изяви. Над 10 години детето започва да се оформя като личност със собствено мнение и качество на характер, които влияят на избора му на спорт. Тялото е готово да се подложи на по-сериозно натоварване до 6 часа тренировки седмично, а също така се и нуждае от отдушник за натрупаната в него енергия. Какви са предимствата на различните видове спорт за деца? Всеки спорт има плюсове, крие и рискове. Когато избирате спорт за детето, предварително проучете особеностите на отделните спортни дисциплини, за да сте сигурни, че избраната е най-подходяща за вашето дете. Например, тенис. Тренировките могат да започнат още на 5 години. Тук детето ще се научи на бързина и ловкост, ще подобри координацията. Спортът ще се отрази положително и на дихателната система. Плуване. Може да запишете детето най-рано на 5-6 години. Говорим вече като сериозно плуване, след като е преминало обучение, ако е възможно, плуване за бебета. Най-удачно да се започне в първи клас, а за сериозни тренировки не по-късно от 3 или 4 клас. Основната грешка, която повечето родители правят, е да учат сами детето да плува, и то в морето. Неспокойната вода и вълните могат да откажат мълчуганът завинаги. Затова нека обучението по плуване да започва в басейн. Тренировките се съобразяват задължително с индивидуалното физиологично развитие на всяко дете. Плуването укрепва цялата мускулатура, развива дихателната система, не нанася травми и няма противопоказания. Лечебната сила на водата ще подобри кръвообращението и ще повиши имунитета. Плуването се отразява добре на функцията на белите дробове, то се препоръчва особено на деца с диабет или склонни към затлъстяване. Зимните спортове развиват опорно-двигателния апарат, дихателната и сърдечно-съдовата система. Правя детето по-издръжливо на физическо натоварване. Художествена гимнастика. Тя е подходяща, разбира се, за малките госпожици. С гимнастика може да се започне още на 3 годишна възраст с по-леко натоварване. Художествената гимнастика възпитава в дисциплина, отговорност, ред, пластика, а също така оформя и красива фигура. Развива мускулите, без да ги прави груби, а по-скоро изтължени. Много подходящ и препоръчителен спорт за деца, предразположени към напълняване. В начало, първата подготвителна година децата тренират 2 пъти седмично, после 3, а от 3 пъти от 3-та година ежедневно. Бойни изкуства. Особено модерни напоследък в детските градини е много развитие на много школи,
предлага това, тази възможност за спортуване. Каратето изгражда характер. То е еднакво добър спорт и за двата пола, но е противопоказан за сърдечно болни. Обърнете внимание. Най-добрата възраст за старт е 6-8 години. То изгражда, каратето изгражда характера на детето. Прави го по-спокойно, по-равновесено, с устойчива психика. Развива самоконтрол, изгражда самодисциплина, създава високо чувство за отговорност. При него няма риск от сериозни травми, тъй като се тренира върху специални подови покрития, но внимавайте, не са изключени травми от рода на набяхвания, изкълчвания, натъртвания, но те, разбира се, не са животозастрашаващи. Едно от първите неща, които децата научават, е да падат правилно, за да не се ударят. Освен това, те могат да реагират адекватно в критични ситуации, което не означава, разбира се, че не летат на бой, напротив. Има и интересна връзка с училището. Повечето деца, които тренират карате или друг боен спорт, имат високи оценки. Най-вероятно, защото се научават на силна концентрация и трудолюбие, което помага при ученето. Започва се с малки натоварвания, които се увеличават постепенно. Натоварването се съобразява с възрастта и неговото ниво на физическа подготовка. Реалната полза е, че едно хилаво дете може бързо да заякне и да развие мускулатурата си. В този спорт, в каратето, по-плахите деца се реализират по-добре от по-буйните, на които по-бързо минава меракът. Наистина децата харесват този спорт, те ги научават на самоконтрол, самозащита, правят ги по-равновесени и спокойни. Освен това, на тренировката детето може да открие и много нови приятели. Отборни спортове. Подходящи са за по-стеснителни деца, които трудно се доверяват на някого. Отразяват се добре и на физиката. Сега ще опитам така да събера двата момента, физическо развитие и спортове, да направя едно обобщение за коя възраст какви спортове биха били подходящи. 2-3 годишна възраст. Плуването с родител може да се практикува от най-ранна възраст, дори от бебета. Децата обожават водата, пляскат с ръце и крака, могат с часове да стоят в топлия басейн. Внимавайте се пак да не стреснете детето, да не се нагълта с вода и да се изплаши. 4-5 годишна възраст. В този период, освен плуването, спокойно могат да се включат и танците. Народни, модерни, каквито детето ви предпочита. Може да се включи художествената гимнастика за момиченца. Те са много полезни за хармоничното развитие на тялото. Освен, че се натоварват физически и изразходва енергия, мълчуганото съвършенства чувство си за ритъм, грациозността на движенията и още много други. 6-7 годишна възраст. Вече подходящи са активно художествената гимнастика, плуване, скачане на батут, тенис, от спортовете, от бойните изкуства, айкидо, при възможност фигурно пързалене, хокей. На 8-9 годишна възраст баскетбол, футбол, могат да се включат вече колективните игри, спокойно, спортно ориентиране. 9 годишното дете може да тренира волейбол, хандбол, водна топка, лека атлетика. На 10-11 годишна възраст може да се добави скално катерене, фехтовка, вече има много добра координация на движенията, колоездене. За децата на 10 години подходяща е и борбата в различните стилове, както и източните бойни изкуства. Разбира се, всички тези години и препоръки са безкрайно относителни и ориентировъчни. Всичко зависи от индивидуалността на вашето дете. И не забравяйте, че дори да не запишете детето на точно определен спорт, просто трябва да му давате възможността да играе. Защото карането на тротинетка, колело и ролери, ходенето на походи в гората, скачането с въже, играта с топка, катерето по дървета, всичко това е спорт. И то сериозен. Оставете го да играе и да се забавлява. Все пак, преди да запишете детето на спорт, направете една консултация с общопрактикуващия лекар, наблюдаващ детето, за да ви разясни дали то ще може да издържи на физическото натоварване, на избраната дисциплина и дали няма здравословни проблеми, които да му попречат на заниманието. Спортът изисква и промяна в менюто. Трябват повече белтъчини и въглехидрати, за да се възвърне изразходваната енергия, както и повече витамини и течности. Разбира се, непосредствено преди и след тренировка не се яде. Но най-важното, това е желанието. Не насилвайте детето да спортува даден спорт, ако не му харесва. Не е нужно на всяка цена да стане нов световен шампион. Спортът не е само състезание, а означава също здраве и удоволствие. Бих искала да обърна внимание на една тревожна тенденция. А именно на все по-нарастващия брой на деца с затлъстяване. Детското затлъстяване определено достига много сериозни нива. Така че родителите и деца, хората, грижащи с децата, най-общо казано, трябва да започнат да играят по-активна роля в предпазването на тяхното здраве. Храненето със здравословни храни е ключов фактор в осигуряването на детското здраве, но това трябва да е съчетано с редовна физическа активност. Децата, които регулярно са физически активни, ще пожинат големи ползи от това.
Изследванията показват, че такива деца е по-малко вероятно да напълнят, с намален риск от диабет тип 2, с по-низки нива на холестерол и кръвно налягане. Такива деца имат по-високо самочувствие, по-малко податливи са на депресия и подобни състояния. По-вероятно да изградят здрави кости и мускули. Такива децата спортуващи са по-внимателни в училище. Сега след това знаем защо е важно децата да са физически активни, е време да ги накараме да се раздвижат. Отново ще кажа, не е задължително да е точно определен спорт, а просто физическа активност. И това трябва да е водещото при нас. Да се фокусираме върху забавлението. Не е необходимо да го наричаме упражнение. Нека наистина да бъде спорт или активност. Разберете кои занимания допадат на детето ви и го насърчавайте в тях. Ограничете, т.е. сложете лимит на времето, прекарано пред компютъра и телевизора. Експертите препоръчват децата над 2 години да не гледат телевизия и да не седят пред компютъра общо повече от 2 часа на ден. Уверете се, че децата почиват и се раздвижват от време на време, докато са на компютъра. Най-грубо казано, насрочете дати за игра. Наистина, нека ключовата дума тук да е игра. Подсигурете на детето и на неговите приятели възможност за игра на гоненце, надбягване, футбол. Другото, което е, спортувайте заедно с семейството. Танцувайте, играйте баскетбол в близкото училище, разходете се в градския парк. Въобще, активности, изискващи повече ходене, са идеални за целта. Другото, което е, правете подаръци, ориентирани към спорта. За следващия рожден ден подарете вместо поредната компютърна игра въже за скачане, мини-трамплин, обръч или нещо друго, което окуражава движението. Вместо отидете в мола, идете на спортно състезание или просто се разходете в парк. Чистия въздух винаги е полезен за детето. Дайте пример. Много по-лесно е да убедите детето да е физически активно, ако вие самите сте. Независимо дали имате фитнес програма или просто се разтягате сутрин, уверете се, че детето ви гледа. Често децата копират видението на възрастните. Окуражавайте ходенето пеше или с колело до близки магазини, библиотеки, други места в района, които често посещавате. Ако живеете в по-отдалечен район, изберете безопасен маршрут за тези разходки или каране на колело. Така, освен като приятно занимание, за част от децата спортът може да се превърне в ежедневие. Това са активно спортуващите деца. Тук ще се позволя да се възползвам от съвети, давани от мои колеги специалисти по спортна медицина, тъй като те са много по-информирани и много по-в средата на тези проблеми. Какво трябва да знаят родителите, чието деца спортуват активно? Общо погледнато, в повечето спортове децата започват да тренират все по-рано. Това не се представлява едно сериозно предизвикателство за нас лекарите, особено за колегите спортни лекари, защото най-важното, което трябва да знаят всички е, че опорно-двигателната система, мускулите, сухожилията, костната структура на децата на 6-7, дори на 10 години, все още не са подготвени за големи натоварвания. И затова не бива при малки да се върви с амбиции към бързи успехи в спорта, защото това неминуемо води до сериозни травми. Ако говорим по-специално за ставите, съжаление, когато започнем активното спортуване, започва и от по-ранна възраст, то и в по-ранна възраст започва да се износва хрущялата. А той е изключително деликатна тъкан, която няма собствено кръвоснабдяване и неговото възстановяване е много трудно до почти невъзможно. Затова е особено важно именно в тази възраст да се подхожда внимателно, много постепенно да се увеличават натоварванията. Идва и момент, в който би било уместно дори да се дават хондропротектори в тази възраст при активно спортуващи. Да не говорим вече за периода на пубертета, така ставите ще поддържат добър баланс. Хондропротекторите, разбира се, трябва да са много добре прецизирани като доза и вид. Задължително да се дадат след консултация с специалист по спортна медицина. Да не се купува безразборно хондропротектор от аптеката, препоръчан от приятелка и така нататък. Спортният лекар е този, който ще прецени дали има нужда и какво трябва да се даде на активно спортуващия млад човек. Как допълнително да се подпомогнат ставите при активен спорт? Като профилактика на травматизма, особено в съвсем млада възраст и в пубертета, изключително важна е ролята на храненето. За съжаление, голяма част от децата, бързайки за училище, за тренировки, се хранят неправилно, не приемат достатъчно необходими градивни вещества, особено белтъчини, и това се отразява зле на опорно-двигателния апарат. Месо, риба, мляко, всички млечни произведения са особено необходими за подрастващите, както и плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни. Това наистина може да рационалното хранене предпазва от така наречените стрес фрактури, щупване от умора, от пренапрежение на определени костни структури. Именно добрият хранителен режим.
Разбира се, консултацията с личния лекар или педиатър, наблюдаващ детето, изобщо не е излишна, ако спортът и активността в него е по-специфична. Имайки предвид възможни рискове за противопоказа, за текущо физическо състояние на детето, дейност или също така за хронични здравословни проблеми. Освен на големия въпрос какъв спорт да изберем, много често децата имат проблема как да ги мотивираме да спортуват. Съжаление, съвременното технологично поколение от най-ранна детска възраст е подредено пред телевизора, пред компютъра и физическата активност и активния спорт е доста ограничена. Как да мотивираме децата да спортуват? А именно чрез правилното им възпитаване още от малки в тази посока. Чрез приучването им от ранна възраст към физическа активност и към полезни навици. Началото на този процес трябва да бъде поставен от самите нас, като родители. Да положим усилия и да предприемем действия, за да има децата ни спортни интереси. Всичко тръгва от семейната среда и навиците, и мирогледа, и оформянето на децата като личности. Ние като родители не трябва да бягаме от отговорност, а да се стремим към всякакви начини за приобщаване на децата към движение и спорт. Защото ако възрастните не са почитатели на спорта, логично е и наследниците им да възприемат техните навици и разбирания да изградят отрицателно отношение към спортуването. Това означава, че родителите, независимо от начина си на живот, трябва да опитват под някаква форма да насочват подрастващите към друг начин на мислене, а именно мислене за физическа активност. Защото наистина само достатъчното движение съдейства за оптималното физическо развитие на тялото оттам и за доброто здраве и добрата форма. Как да мотивираме децата? Просто трябва да ги заинтригуваме, да събудим любопитството им, да им покажем нагледно това, което се стремим да ги научим. Най-лесен начин за това е съвместната дейност. Семейна разходка в парка, излет в планината, каране на колело, купуване на спортни подаръци, федербал, ролери, топки. Все неща, които позволяват и приятни мигове на семейно спортуване. Добре е да подкрепим детето, ако има интерес в конкретен спорт, като има предвид огромната важност на баланса между желанията и възможностите му. Приоритетността да запишеш детето си да спортува, всеки паднал в тази дилема да помисли най-вече за трайната инвестиция в здравето. Безспорно най-ценното благо. Благо, което едва ли отстъпва на предимство от притежанието на скъп мобилен телефон или друг писък на технологичната мода, пешен дрехи или дори друг известен компромис за сметка на лично удоволствие на самите родители. Бъдете сигурни, че спорта дава основа за формиране на любов. Качество, което да поддържа детето ви в неговото развитие и да му служи като подкрепа в прехода през трудните години на пубертета и юношеството. Без значение колко успешен спортист е то. И накрая нека не забравяме, че категорията спорт обединява по чапката си както карате и футбол, така и авиомоделизъм и шахмат. Разбира се, дайте шанс на детето си да бъде себе си. Нека то само усети преди всичко спортната посока, в която да се развива, вкарвайки в употреба тялото си по един или друг начин. Аз ви благодаря за отделеното време. Желая ви приятна вечер. Останете с екипа на Дечко.бг и нашето онлайн училище в следващите ни лекции. Приятна вечер, всичко добро!